Елате разсмениме, елате от тази страна. Само тук. Айде, молци, пак ще вкараме характер само. Характер, вяра, самочувствие. Пепи! Браво! Преска, Пепи! Айде, молци, излизай Гого. Дани, удари с глава, бе. Добре, Чипе. Браво, Саше. Играе пред Степчо. Идва вече, идва. Браво. Браво, Жоре! Браво, Дани! Браво, Дани! Стефчо! С Чипев беше по-правилно решение. Нищо, няма проблем. Демери, там стара. Дани, Гого, Сашо. Остави на стара. Изчакай да... Добре, срещай! Абе, срещай, бе! Топчи! Стефане, веднага излизаме на топката. Ударил се в страната и излизаме на топката да среща. Играй с Чипев, давай! Браво! Браво, Боби! Браво, Чипе! Добре, ви, Чипе! Браво, Гого! Браво! Играй напред! Дани! Аут! Дани! Много грешни решения! Спокойно, Дани, играем! Браво, Боби! Браво, Дани! Не спирай, Стефане! Дай, залагай и пускай! Взимай решение! Браво, Боби! Абе, Боби! Отиди, Гоги! Гоги среща! Гого, не спирай! Браво, Гого! Саше, събери навътре! Саше, срещай! Браво, Чипе! Браво, Чипе! Нещо, Стефане! Излез леко напред! Излез! Отиди, Гого! Браво! Браво! Скорост! Ето го и Сашо! Гого, ето го и Сашо, бе! Сашо 14. Дени, говорете си, бе! Комуникация между вас! Гого! Това е паса. Това, което ти каза този ден. Взимай правилно решение. Дали ще играеш сам, дали ще порадеш. Аре, Дени! Саша, не спирай! Чипе, пази я! Браво! Саша, Дени, по-смело в играта 1 на 1, когато сме в фаза защита. Айде, Боби, ето го Чипе. Добре. Браво, Дани! Браво, Дани! Това е друг. Отиди среща. Чипе, изпълнявай долу тъч. Напред играй. Саша, смело с глава я взимай. Браво! Гого, трябва да се... Боби самия. Боби с ръце я хвани. Браво, Чипе. Излез Гого. Айде, момчета, стига сте давали кръв, бе. Браво, бе, Дани! А, Дени? Дани! По емисия не я пускай и играй напред, бе, момче. Браво, Бобче! Браво, Дани! Добре! Браво, момци! Браво! Браво, Дани! Браво, Гого!
Чипа, излез по-напред малко. Гледай Гого, Дени, движение там. Браво, бе! Нищо, Степче, нищо. Браво, Гого! Идеално отиграване. Браво, Дани! Друга страна. По-бързо! По-бързо, не! Браво, давай напред! Браво, Стефане! Денка, по-бързо само стопката, Дени. Отивай, Гоги. Браво, бе, Гого. Остави на Дани там. На Дани. Дани, по-напред мини. Помни откъде е излезла. Там спри, играй. Браво, Дани. Тръгвай съм. Браво, бе. Скоро. Ама стой, бе. Викторе! Два човека, внимавай! Лав страх. Браво. Напред, Гого, напред. Браво, тате. Браво, пресяля, добре. Добро. Чипе. Викторе, зад него! Браво, Дени. Браво. Браво, Слука, браво! Стой! Не явите! Хайде, Дако! Дако! Браво, и така може! Бяга напред! Добре. Врата, Вики, иска, Вики! Векта, давай, Вики, играй! Браво, Боби! Браво, Боби! Боби! Добре! Още по-уверен бъди, Бобче! Давай, бързо! Став! Давай с него, давай! Едва, Браво! Браво, де! Браво, айде, Среща да не стреля! Сами! Браво! На позиции! Отивай, Гого! Браво, Гого! Стефче, земи, играй с нея, спокойно се самочувства. Стена, Дени! Стефче, облез в средата. Саше, мини вдясно. Самче, тук отляво с него. Добре, момци, давай, играем, спокойно. Играй, Гого. Браво, Дени. Пас, браво, Чипе. Браво, Дани. Браво, бе, Дани. Айде, момци, играем, има време, спокойно. Ставай. Браво, Чипе. Топката гледай. Добре, остави на Чипев. Играй, Чипе. Играй напред, Чипе. Браво. Здравей. Остави на Чипето. Напред пак, Чипе. Внимайте, скалята. Браво, Боби. Отиди, Дани ти. Добре. Браво, Боби. Давай, връзвай се. Добре, нищо. Стефчо, там не трябва така лесно да те преодолява. Нищо няма проблем. Играем. Нищо, Боби, играем. Играй, Гого. Добре, Дани. Сами напред. Чипа излез напред. Ей, фаул. Дани, отиди да вземи. Не, Чипе, вземи я ти. Долу, давай напред, отиди сами. Стефче, отиди напред. Там е чисто. Чипе, ставай. Люка на пръски. Саше, вели към вратаря. Стефчо, помагай да си да. Браво, Дани.
Боби! Ай, момци, отговорно, отговорно! Момци, дай не спираме, бе! Има време, спокойно! Не спираме да играем какъвто и да е резултата. Играем до край! Давай, идва. Не, добре, Степчо. Да върви. Браво, Дани. Наклани се и играй напред. Играй. Браво, Само помагай си. Топката, че. Топката. Остана. Стоп, ей, стоп! Има кръв на носа. Спрете. Браво, Боби! Стави, Сашо, веднага играй. Браво, Стефчо! Това е друго, браво! Сега доктора ще среща, Алекс! Добре, Боби! Браво, Боби! Нищо дали. Добре, Боби! Браво, Бобче! Браво, Стефане! Стефчо, опити се да овладееш и да играеш на 5 сега. Няма проблем. Срещай! Смело горе, смело! Браво! Браво, Алекс! По-смело, бе, Алекс! Играй напред! Алекс, излез напред вече! Браво, Сами! Сами, по-смело, с по-голямо самочувствие можеш. Защо се разминаваш така лесно с него? Браво, Боги! Браво, бе, Сами! Браво, бе, Сами! Браво, бе, Сами! Играй, Алекс! Отваряй сега, отваряй! Браво! Нищо! Още! Водата кой, човек! Браво, Опитвай се да играеш с нея, чепе. Види, Алекс. Крил. Алекс, събери вече, стъпай. Браво. Саше, играй с нея. Браво, Стефан. Браво, Стефан. Люка, напръсни, ради стена! Ево! Един човек! Там има човек! Люка! Ево, човекът ти, ево! Човекът! Идеме! Люка! Пази си твоя ъгъл! Бе, давай играй, бе! Тук среща. Добре. Ето го, Дани.
Добре. Смел сами. Браво, Стефан Иванов. Добре, Стефан. Браво, Стефан. Играй, Алекс. Край. Здравейте, да. Май сречно.